Здравейте! Започваме да се занимаваме с стилизирането на самата страница и така започваме от самата структура. За целта ще използваме десния бутон и Inspect Element с Firebug. Тая приставка може да си я сложите и в Chrome, и в Firefox. Ако ползвате в Chrome, може съответно отново да използвате вградените свойства на Developer Tools на Chrome. Пак с десен бутон. В Firefox се задейства също този екран в долната част, Firebug, чрез бутона F12. Той ни позволява разглеждане на елементите от дадената страница на живо, докато тя е заредена и съответно в зависимост от в кой елемент се намираме, той ни го очертава, което е много удобно за правене на промени по страницата, без да се налага да я записваме. Тук е дом, дървото от едната страна се намира от лявата, в дясната страна какво съответства и кой стил в момента е активиран за посочения елемент. Като първи елемент ще разгледаме headline, обхващащ цялата първа част от сайта, без втората, нали? Втората вече е друга секция. И така, първият елемент виждаме, че зад него има фон. Съответно, той е зададен чрез background image. Може да го изключим и цвета му като махнем, съвсем нищо не се вижда. Интересно тук, за да бъде респонсив този фон, понеже той е доста голям, както виждате 1920 на 1200 пиксела, сме сложили една опция Background Size Cover. Ако погледнете каква е разликата, всъщност самия браузър успява да съразмери картинката пропорционално спрямо размера на този div tag, т.е. ако div е малко по-малък, виждате как картинката автоматично се ескалира от браузъра. Ако я нямаме този tag, ако го изключим, ето от тук, виждаме, че всъщност се разполагаме върху част от картинката, така че това е добре да го сложите. След това имаме задаване на фонта, като тук използваме нашия къстъм фонт на първо място, който се нарича PT Serif, и на следващите места поставяме фонтове, които биха били използвани, ако съответно този фонт не е достъпен. На следващото място в HTML структурата имаме един span, в който имаме съответно бутона за нашето меню, което ще се покаже само при определена резолюция или само при мобилните телефони. В случая виждаме, че той има свойство Display Known, т.е. е скрит. Ако махнем свойството, виждаме, че се появява. След това ще видим как може да боравим с него. Ето го и навигационното ни меню. Той е сложен в, както казахме, клас контейнер, който за сега има големина максимална от 800 пиксела ширина. Margin Auto, това свойство е дадено, за да може страницата да се центрира от ляво и от дясно. Задължително е, за да се използват тези двете свойства, width и margin, за да може да знае браузъра съответно в каква пространство да центрира страницата. Тоест само с margin няма да може да проработи този трик. Следва тага за навигация. Виждаме, че той използва свойство прозрачност, алфа канал с 50% прозрачност, за да постигне този ефект, както имаме определена големина на нашата навигация, за да можем да обхване също заглавните елементи в менюто. Менюто ни представлява един неподреден списък, който в случая се състои от много ли тагове, които всъщност са нашите начални бутончета на менюто. Те имат свойството да се разпределени хоризонтално. Това се постига чрез float left свойството. Ако го няма, виждаме, че те падат надолу. Така е конструирано нашето меню. Освен това, сме сложили по един марджин или разстояние от дясната им част в един пиксел, защото ако го няма, съответно те ще се слеят, както виждате. Продължаваме с разглеждането на веб страницата. Ето с този клас контейнер, вътре в него има заглавната част на страницата, където имаме hash едно tag, както и един параграф, обясняващ за какво става въпрос в страницата.
Той е стилизиран чрез големина на фонта, граници отдолу са зададени да няма. Нищо особено за него. Следва кратка информация, която, както виждаме, е флоутната или е изместена в дясната част. Ако я няма, ето виждате как пада надолу нашата форма. Също така е важно, за да заема половината от разстоянието, е дадена свойство width да е 50%. Също е дадено на нашата форма. Отново width е 50%. Има разстояние между поленцата и границата на формата 20 пиксела. Пак тя от своя страна е дадена да флотва в лявата част. И понеже си седи в лявата част, тя не мърда. Така че това свойство всъщност може и да се премахне. И така, свойството Box Sizing, в случая Border Box, е един вид хак, но той е много важен, защото вижте, ако го изключим, формата пада надолу и става по-широка. Всъщност става въпрос за вид рендеринг на формата, който позволява на padding и borders да се включват вътре в самият и размер. Ако е в нормално дефолт състояние, те ще бъдат извън размера и по-трудно се контролира информацията вътре във формата. Както знаете, тя има собствени дължини на полетата, на текст ареята, така че това ни позволява да контролираме стриктно големината на тази форма и позиционираме близко до другия текст, до другия този blur елемент и да ги сложим един до друг с width 50%, без да падат надолу. Разбира се, също се отнася и за input боксовете. Те трябва да бъдат ограничени по този начин с border box. Ето вижте, ако махнем свойството, те излизат извън очертанията на самата форма и на бокса, ограден от нея. Ако разгледаме, регистрираме бутона, Submit бутона, всъщност за него е характерно, че той няма border и сме сложили един цвят отгоре върху него, както и сме променили цвета на буквите. Преминаваме към първата секция или по-скоро към картинките. Те имат интересни свойства за направенето на тези очертания или правенето им на така кръгли, без да ги изрязваме. Оригиналните картинки сме използвали свойството Border Radius, което сме го дали за 50%. Имат лека сянка приложена. Отново Border Box модела е включен. Марджина, това е за да не са сплескани около тях пространството, което сме заели. Ето може да го видим. Всъщност това жълто-зелено очертание е марджина, който те имат. И най-интересното е размеряването на картинките, като в случая, понеже те са 3, сме задали да са на 30% от оригиналната им големина. Ако махнем това свойство и остане 100% свойство, ще видим, че те са прекалено големи самите картинки. И чрез този трик всъщност са подредени трите една до друга. Важно е да се отбележи внимание на конструкцията на HTML документа. Нарочно използвахме този div class контейнер и го сложихме почти навсякъде, във всяка една секция, още в headline горе в частта на вебсайта, както и долу в футъра. Това е важно, защото всъщност чрез промяна на малки детайли от този клас ние може да въздействаме върху цялата страница, като в случая по този начин сме центрирали документа. Ето, ако махнем тези две свойства, всъщност документа почва да изгубва вид. И така много лесно можем да го контролираме чрез промяната само в този клас.